Той центрира с левия крак точно на главата на Атанас Кръстев и какъв пропуск в тази. 7 минута от началото на двубоя. Удар на Стефанов и право футболист Ивял Савов. Спасяване на вратаря Георгиев. Ето, че и ЦСКА 1948 пропуска в тази 24-та минута да. Спасов към Калян Стефанов. Дали това ще е първия гол? Удар и какъв пропуск! Какъв пропуск в тази 37 минута. Все пак ще има корнер. Калян Стефанов на чисто положение за ЦСКА 1948. 37-та минута. Определено можеше тук капитан, можеше тук Стефанов да открие резултата. Петров. Центриране в наказателното поле. Удар с глава и нов пропуск. Нов пропуск този път на Атанас Кръстев. Определено да се теглят играта на дясно към Георги Младенов. Той е с хубав финт. Центриране в наказателното поле. Това е Спас Спасов и 1-0. 1-0 за ЦСКА 1948. 48 минута от начало на второто по време. Спас Спасов бележи първи гол. Оставиха го абсолютно непокрит на балаца. Пете, че Спас Спасов бележи 1-0 за ЦСКА 1948. Тази 48 минута. Ето, че тъкмо по време на факлите. Марио Димитров. Димитров, удар на Димитров и 2-0! 2-0 в тази 53-та минута. Страхотен гол на Марио Димитров. 2-0 за ЦСКА 1948. Може би предрешава изхода на зоналния финал за купата на аматьорската футболна лига. ЦСКА 1948 повежда с 2-0 след този хубав. Стефанов. Хубав удар на Калян Стефанов и това може също да бъде великолепен гол. Атанас Кръстев. Удар на Кръстев от разстояние и 3-0. Какъв гол в тази. И трета минута на този матч. Страхотен гол! Страхотен гол, почетен след спасяването на Десполов. Все пак футболистите на Далас се стигат до почното падение. Номер 15. Кристиян Стоилов вкарва в вратата на Десполов, след като спаси. Един удар. Първото опасно положение е жълт картон за Кирил Атанасов. Тук не, това ще е червен картон. Това е червен картон за Кирил Атанасов, тъй като може не достига до тази топка. Това е опасност. Какъв пропуск на Кристиян Стоилов в тази вече 85-та минута. Съвсем спокойно тук Кристиян Стоилов може да отбележи